Наближава краят на лятото, а с това и дългоочакваното откриване на ловен сезон 2024-2025. По традиция той започва с лов на пернат дивеч и се открива през втората събота от месец август. Ловуваме на пътпадък, гурголица, гълъби, въобще прелетен дивеч. И това е прекрасен повод да излезнем сутринта на лов, след това да се съберем и да открием сезона. Какво очаквате да е сезона тази година? Значи един ловец винаги трябва да има оптимистични очаквания за сезона. Въпреки всички трудности, въпреки пожарите, въпреки фотоволтиците, успяваме да се грижим за дивеча и да направим така, че лововете винаги да бъдат успешни. Горещото време ще ви попречи ли? Да, принципно пътпадъка заради горещините го няма, но днеска имахме много добър прелет на гурголица и смятам, че ще продължим с успешния ловен сезон. На това се надяват и останалите ловци, които членуват в Сокол 1893. Всички те са на мнение, че стриктното спазване на мерките за безопасност по време на лова е задължително. Сезона е такъв, че в момента се стреля пернат дивеч, гурголици. Пожелавам на себе си, на всички мои приятели, колеги и ловни другари, те да са живи и здрави, техните семейства, да има много слука, да има по-малко пожари и по-малко фотоволтейци. Тъй като, както и председателя каза, една от каузите на нашето сдружение е да спрем това безумие, защото и този сезон е поредния, в който се убеждаваме, че има хора, които за сметка на свръхпечалби лишават много наши ловни другари от свещеното им право на лов. Нашето сдружение е единственото в страната, което и може би най-голямото, което води такава борба. Това е и една от каузите, зад която застава дружеството. Припомняме, че в началото на годината ловци и риболовци от региона излязоха на протест срещу незаконното строителство на фотоволтаични централи върху плодородни земи и гори. Аз си пожелавам на края на този ловен сезон ние да сме спряли изграждането поне на 3 или 4 голями фотоволтаични парка, за да може от следващия сезон все повече наши колеги, наши другари да могат да се наслаждават на свещеното си право на лов. В заповедта за лов на директора на Изпълнителната агенция по горите е подчертано, че групово и индивидуално ловуване на дребен дивеч се извършва в събота, неделя и в дните обявени за официални празници. Груповото ловуване и лов на мигриращ дивеч се извършва само през деня, един час преди изгрев и един час след зале слънце. А Евгения Баджиев пожела на всички ловци от региона изпълнен с положителни емоции и успешен сезон. 4.